Да, презентацията ми се казва 1,5. Ако завъртите глава наляво, ще видите, че се получава калинка. Шегувам се. Да, това, което искам да говоря, последната година и половина, която прекарах през живота си, всъщност, през годините, в които бях студент в Нов български университет, които не са били доста отдавна, но все пак, ако има нещо, което научих за себе си, то е, че през всичките тия години писах за интернет и интернет в курсовите си работи. Не знам дали имах някакъв проблем с интереса си към Едвард Бернайс, бащата на PR, или просто исках да говоря само за интернет, но, но това се случваше. И всъщност осъзнах защо се случва до един момент, в който дойде мой преподавател и всъщност сподели, че ме препоръчал за работа в някаква американска софтуерна компания като community manager да се занимавам с интернет. Тоест, този човек ме предлагаше интернет, което ми беше нещо супер любимо, защото за мен интернет беше сутрешното ми кафе, беше музиката, която слушам, бяха филмите, които гледам с работа и на всичкото отгоре да получавам пари за това. Нямаше нищо по-приятно, нали, от тази възможност. За съжаление не се получи, но поне осъзнах едно нещо за себе си. Че явно интернет беше нещото, с което ми беше отредено да се занимавам и всъщност писах курсовите си работи за интернет, защото това, с което това, в което сме най-добри, е всъщност нещата, които харесваме да правим. Та започнах да се стрема, осъзнах за себе си, че трябва да се стрема към интернет и трябва да се занимавам с интернет. Защото преди това си представях през цялото време, че ще работя цял живот, някаква скучна работа, от която нищо не разбирам и всичко друго, което харесвам да правя, ще остане като някакво странично хоби, от което получавам единствено удоволствие. Та осъзнах много неща за себе си след тази минута и половина, която прекарах с преподавателя си и всъщност се появи проблем номер две пред мен. Всъщност да открия някой, който да повярва в мен. Лутах се и всъщност минах през десетки интервюта, всъщност или не бях достатъчно харизматичен, или не бях впечатляващ, но не се получи при нито едно. И по едно време си казах, може би не съм за тая работа, може би не съм бил прав за себе си, защото не ми вървеше и трябваше да се откажа. Всъщност имах един блог, който преди това беше с друг домейн, беше и с друго име, в който писах всякакви глупости, всякакви мисли в ежедневието си, защото нямах работа. И там беше единственото, което ми следваше. Докато не получих едно обаждане от една жена, която каза, че много е харесала блога ми и всъщност би искала да работя за нея, просто защото е харесала блога ми. Това ми беше супер шокиращо, защото никога не съм очаквал, че всъщност самата работа ще дойде при мен от интернет, без да я търся. Всъщност, тази жена беше шефката на агенцията, в която работя днес, вече година и половина. Работя за една рекламна агенция, в която съм с хората, които са същите като мен, хората, които влагат абсолютно същата енергия, която аз бих искал да влагам в моите неща. И всъщност, те са супер инспирирани в това да създават и да променят бизнеса. За разлика от една лекция преди това, аз вярвам, че ако правим нещо с адски много желание, то може да се получи, независимо дали сме в България или не. И всъщност след тази година и половина, по-рано от това, но пред мен се появи възможността, третия проблем, възможността всъщност къде да открия повече ползи от интернет, освен в работата си. И тогава създадох един сайт, който е свързан с инди електронна музика и който до ден днешен съществува и заради който благодарение на него се занимава,
ежедневно комуникирам с любимите си артисти. Всъщност музиката е била адски важна за мен през целият ми живот и да комуникираш с хората, които са били преди това постоянно в ушите ти, е нещо много приятно. Всъщност това, когато създадох сайта, това ме накара да се замисля, че интернет, за разлика от планетата Земя, планетата интернет е, няма граници. Тя е едно място, в което може да стигна по всяко време, на всяко едно място, да се свържа с всеки, независимо кой той и с какво се занимава. И всъщност това си беше една задача пред мен, която се опитах да си докажа и до някъде продължавам да се опитам да си доказвам. След това се заех с един друг проект, който продължение на година събирах заедно с мой приятел, материали за него. Той беше една по-бавна задача, която си бях поставил, но всъщност там беше по-сложно, защото започнахме да снимаме видео. И бяхме сигурни, че тази платформа, която ще създадем, ще открием други хора, които искат да изразяват себе си чрез визуалното. И до ден днешен тя е още млада, от началото на 2012 съществува като под шапка Under the Line, но събрахме една група от хора, които мислиха точно в нашия ритъм, искаха да създават същите работи, които създавахме ние и се целим да продължаваме да го правим. Последни думи, без да отнемам още повече от времето ви, искам да кажа, че интернет наистина е много важен за мен и всъщност всички трябва да знаем, че, както казах в началото, това, което сме най-добри, е всъщност това, което най-много обичаме да правим. И всеки от нас трябва да се старае да прави нещото, което обича, защото бъдете сигурни, че ще е най-доброто, което може да свършите. И ако по някакъв начин тия неща, които аз съм направил за малкият си опит, без да искам да звуча сякаш съм открил топлата вода, ме карат да осъществя идеите, които се случват. Да, за мен за сега съм на някакъв път да осъществявам своите идеи, които искам да реализирам и да се случват. Мерси.